Скъпи патриоти, уважаеми родолюбци, симпатизанти на партия Национален фронт за спасение на България. Обръщам се към вас, за да ви благодаря за огромното доверие и подкрепа, която ни оказахте с вашите подписи. Сега ви моля за още една такава подкрепа, защото партия Национален фронт за спасение на България трябва да събере 7000 подписа за участие в местните избори и още толкова за участие в президентските избори, за да можем да бъдем регистрирани в Централната избирателна комисия. Партия Национален фронт за спасение на България се роди точно тук, в Бургас. Роди се от най-българската телевизия СКАТ. Древното име на Бургас означава крепост, твърдина. Нека тази крепост и твърдина заедно с вас да я дадем на България, за да върнем България такава, каквато са я оставили нашите деди. Ето какво трябва да направите. Скъпи симпатизанти, родолюбци, новата подписка за регистрация на Национален фронт за спасение на България в Централната избирателна комисия вече тръгна в цялата страна. Можете да подкрепите партията на следните места. В град Бургас срещу книжарница Хеликон, до часовника, срещу гъбката в морската градина и на улица Митрополит Симеон, първи етаж, 3. Новата подписка се събира и в офисите на телевизия СКАТ Бургас и в страната. Стара Загора, офисът на СКАТ, булевард Генерал Столетов 113. В град София, офиса на телевизия СКАТ, булевард Цариградско шосе 113, в двора на София прес. Градинката на Народния театър Иван Вазов, площад Славейков, пазар Надежда и метростанциите Младост, Сердика, Свети Климент Охридски, метростанция Обеля и на булевард Царица Йоана до метростанция Люлин. Варна, булевард Владислав Варненчик, блок 29, вход Е, партер, както и на площад Независимост срещу входа на театъра. Кърджали, офисът на СКАТ на улица Републиканска 30, както и на пазара на производителите. Град Пловдив, улица Александър Батенберг 1 до касата на Драматичния театър. Харманли, хотел Алгера. Село Старо Оряхово, улица Иван Вазов 27. Град Ямбол, северната страна на Безистена. Перник, в центъра пред градския универсален магазин. Трявна, улица Ангел Кънчев, номер 72. Враца, в центъра пред пощата. Благоевград, центъра пред градския универсален магазин. Гоце Делчев, площада пред автогарата. Кнежа, площада пред общината. Русе, булевард Липник в кафе Штив и на площада пред бившите хали. Град Плевен, площад Възраждане в района на фонтаните. Ботевград, площада до Часовниковата кула. Велинград, до общината. Нова Загора, улица Петко Енев, номер 50. Град Шумен, срещу книжарница Хеликон. За допълнителна информация телефони 0894 671 550 Мария Петрова и 056 917 255. Формуляри могат да бъдат изтеглени от сайта на Национална телевизия СКАТ www.skat.bg. За да може партията да бъде регистрирана в ЦИК, са необходими 7000 подписа за местните избори и толкова за президентските. Попълването на тези списъци изразява вашата воля партия Национален фронт за спасение на България да бъде регистрирана в ЦИК по закон, а личните данни ще бъдат използвани само и единствено за тази цел. Нека всички заедно да воюваме за каузата България.